Здравейте! Предлагам на вашето внимание този прекрасен офис в идеален център на Асеновград. Застроена площ около 60 квадратни метра. Помещението е голямо, просторно. Има кухненски кът с кухня оборудвана изцяло. Отделно има баня и тоалетна и второ помещение тоалетна, заведено до ключ. Както виждате, светло, просторно, с прекрасно изложение. Голямата част, да наречем офис или частта, е с прекрасна гледка към планината, към Асенова крепост и реката. Югоизток – идеален център. Отоплението е решено с термопомпа, въздух, с отоплителни тела и в двете помещения. Което осигурява комфорт и топлина през цялото време. Ще си да покажа изложението. Прекрасен офис, идеален център. Възможно е да се ползва и за живеене.